Дейността на производствен цех на фирма за фитнес съоръжения тормози повече от 3 години жителите на русенския квартал Ялта. Проблемът е, че се използват шумни машини за рязане на дърво и метал в несъобразени часове, които ежедневно пречат на живущите в района. Шлайфът ги, което издава страхотни дразнищи звуци, което се отразява на спокойствието на хората. В крайна сметка това е центъра на Русия. Хората не са длъжни да им търпят тук тяхните капризи, като изнасят си материалите навънка, което смятам, че е и тротуар, и там си режат и си правят каквото искат. Това е абсолютно дразнещо. Сутрин почват много рано, след обед, че хората почиват, има закон, 2 до 4 часа нямат право да задига шум в кооперациите. Те тук просто целият квартал са го превърнали на производствена площадка. Днес се започнаха в 6:30 сутринта. Може би заради топлото време по-рано ще превършат, да речем 4. Потърсихме за коментар управителят на фирмата, господин Николай Кекевски, но той отказа такъв. Според жителите на квартала, мястото на такъв цех не е в жилищен квартал. Неведнъж са правили и опити да разговарят с управителя на фирмата и работниците. Възможно е да имат и някакви силни покровители, защото не сме единствените, които се оплакват. Ходили са при тях лично да им кажат, ако може, да спрат само временно и си продължават. Аз ходих при кварталния и просто обясних му каква е ситуацията. Вчера, след като ходих при него, той ми каза, че е приказал още на втория ден с господин Кекевски, мисля, че беше. Малко пренебрежително казал, че има работа и тръгнал. Потърсихме съдействие от регионалната здравна инспекция, откъдето посъветваха жителите на квартала да изпратят жалба до тях с копие до община Русе. Екип на РЗИ в последствие ще направи шумово измерване на място и ако то е над допустимите по закон децибели, ще издадат предписание на фирмата нарушител.